Това са български деца, това са българи, които нямат пари за лечение. Това са хора, които живеят в мъки всеки ден. В същото време даваме 100 милиона за паразити и спортисти, за тренировъчните им лагери, за оборудването им, за спортните им лекари, за лечението им, за лекарствата им. Сега за олимпийски медал дават 250 хиляди лева. И до животна пенсия, колкото е пенсията на 30 инвалиди. И не за това, че са изобретили нещо, че са направили света по-добър, че са помогнали на България. Дават им се пари, защото са извършвали елементарни дейности. Клякане, скачане, вдигане на тежести, размахване на хилка, ритане на топка. Движения, които може да ги прави всяко дете и не се изисква никаква умствена дейност. Каква е целта? Фалшиви герои, затъпяване на нацията и геноцид над нацията. Нямаме детска болница. Децата ни просят, за да са живи и здрави. Но даваме 100 милиона всяка година за елитните спортисти. Срам и позор, българи, и безчестие. Никаква слава не е това.